Добре, да продължаваме. Значи през следващия сешън ще си поговорим за това как може да хендълваме по-голям трафик, ще научим малко повече за спайковете и за това как всъщност кеширането може да ни помогне в определени ситуации. Така че моля аплодисменти за Вихрен Ганев. Здравейте всички! Удоволствие за мен и чест е да бъда тук днес с лекция на OpenFest-а. Аз ще ви поговоря за това как ние хендълваме спайкове в нашия трафик с помощта на кеширане, като ползваме два леера на кеширане и да кажа какво означава Small Machines. За нас това са машинки с по 2 ядра и 2 гигабайта памет. И какво означава Big Traffic? Това означава спайкове от рода на имаме 1000 човека онлайн, изведнъж стават 10 000. Така, това е съвсем реално как изглежда нашия трафик. Това са hits per minute от началото на годината до момента. И тук, както виждате, има от време на време някакви спайкове. Както си е нормален трафик, нагоре-надолу, изведнъж има някаква много голяма черта. И да се фокусираме върху един от тях, който представлява точно това. Имали сме 1000 и няколко човека онлайн и в рамките на 3 минути влизат още 10 000 човека. За да разберете как се случва това, защото ако имате един обикновен уебсайт, знаете, че трафикът е предвидим. Знаете, че през деня, да кажем, имате малко повече, после лека по лека стават по-малко хора, през нощта има най-малко и после пак има повече. Но нашият бизнес е такъв, че ние продаваме хранителни режими или на български казано диети. И съответно имаме някакъв трафик, но повечето трафик, да кажа почти всичкия, идва от реклами. Което означава, че ако някоя реклама изведнъж избухне, хората влизат на куп. Също се получава, ако имате, да кажем, по някоя телевизия, да кажем, гала си кани гост, някой известен човек, и хората гледат този човек, какво ще каже, и гала казва, много добре изгледаш, той казва, ами аз спазвам диета, ами коя диета спазваш, найди си кого. След което всички хора, които гледат, пишат Google диетата на Бай Иван, цъкат на нашата реклама и влизат изведнъж. И това се случва не само в България, нали, навсякъде. Сега, как работи математиката? Точна наука. Ако имаме 1000 конкурентни реквести всеки по 100 милисекунди, цепило време, това означава, че ще ни трябва 50 машини по 2 ядра, за да ги хендълнем. Пак толкова машини ще ни трябва, ако имаме 10 000 конкурентни реквеста по 10 милисекунди. Тоест, 10 пъти повече реквести с 10 пъти по-малко време за екзекюшън, получаваме същата сметка. Естествено, не само CPU-то е важно, но да кажем, че ще се фокусираме върху нещо, за да не се говорим твърде абстрактни неща до края. И това е един типичен request lifecycle при нас. За 1000 онлайн юзера, и те правят 7500 реквеста, те минават през load balancer, той резолва сертификата, после отиват към auto-scale група от app машини, на която е нашия app, всички реквести. Там е инсталиран варнич. Това е едно от нещата, които ще кажа след малко как използваме. Варнича работи като reverse HTTP прокси и 90% от трафика се спира до него и после направо се връща, т.е. не хитва апликейшена по никакъв начин. Тоест, по този начин от 7500 реквеста, които идват към нас, едва 750 или едва 10% хитват нашия ап и искат да получат някаква информация динамично. От тези 750 реквеста всички минават през Nginx, през PHP FPM и стига до нашия ап, който е в случая Laravel или написан на PHP. Тези 750 реквеста генерират 90 000 реквеста към кеша и 18 000 към базата данни. Или с други думи, едва 1,7% от реквестите хитват базата. Тоест 98,3% от реквестите към базата, които иначе бихме имали, си ги спестяваме, използвайки две нива на кеш. Varnish и Application Level. Естествено, това зависи, при един продукт може да работи, при друг продукт може да не работи по този начин. Може да не е удачно да се направи по този начин, но при нас сметката е такава, че 212 милиона заявки към базата си ги спестяваме по този сравнително прост начин. И това е на ден.
И това се получи, когато всъщност включихме двете нива на кеш. Application, т.е. това е базата, се товарише по този начин. Нали, ден-нощ, ден-нощ. Докато при включване на кеша, съответно, лоуда падна долу-горе 10-кратно. И сега, какво представлява варниш? Първото нещо, което ползваме. Идеята на варниша при нас е да хитнем бекенда само ако има смисъл. Тоест, имаме електронен магазин, най-нормалният пример, и продаваме, да кажем, лаптопи. Ако направим request към базата и кажем, дай ми информацията за лаптоп 105, това означава всъщност, че ние казваме на базата, дай ми най-новата информация за този запис. И базата почва, нали? Прави select, изчаква всички апдейти, инсърти да минат, изчаква, прави join-ове, изчаква там, опитва се да събере информацията, ако нещо не е в паметта, учител диска и така нататък, и накрая ни връща нещо, което е също като същия лаптоп преди 5 дни, защото този лаптопа не се променя, нали? Той като продукт си остава същия. Като данни към лаптопа също си остават също. Тоест, искайки всеки път най-актуалната информация от базата данни, правим супер много излишни изчисления, естествено неволно. Но ако имаме един такъв сайт, можем да кажем шопинг карта, не се кешира никога, защото никой не иска да си отвори шопинг карта, там да няма нищо, да цъкне един продукт, да го отвори, пак да няма нищо. Имаме, примерно, навигация, която може да се кешира веднъж на час. Т.е. ако добавим ново меню или променим меню, няма да е фатално да вземем старата версия. И по този начин работи варнича. Клиента праща request, някакво прокси резолви сертификата, след това се отива към варниша. Ако тези данни ги имаме в кеша, те се връщат направо от варниша по обратната пътечка. Ако ги няма, съответно се пита HTTP сървъра, и вече сървъра връща към варниш, варниш си кешира този респонс и връща към клиента. Сега, варниша има един собствен, естествено, език и той се нарича VCL, Varnish Configuration Language. Доста е близък до си първо, между другото, благодаря на Жоро, който ми е водил първо в МИ преди много години. Първо е много приятен език, нищо, че има разни странни символи. И варниша ни дава право да правим много неща, тъй като работи само по HTTP, т.е. нямаме криптиран трафик и можем да го модифицираме както си искаме. Както към клиента, така от клиента към клиента, от нашия ап и към нашия ап. Освен това, можем още на ниво варниш да кажем, в зависимост от реквеста, кой сървър или коя група сървъри или на къде да насочи реквеста. Тоест клиента иска нещо, както е в случая клиента иска да достъпи нещо, което започва с наклона на Java. И варниш знае, че това, което е с наклона на Java, трябва да отиде към Java апа, който в случая слуша на порт 2080. Иначе ще го прати към някакъв дефолтен ап, който слуша на 1080. Ако нямате такъв тип кеш, би трябвало на някакво друго ниво да вложите някаква логика, какво да се случи и при какви условия. Също интересно за варниша е, че има grace mod, т.е. ако ви експайрне кеша и в този момент 10 000 човека се опитат да вземат точно този айтъм, какво ще стане? Първи вариант, затрупвате вашия бекенд сервер с 10 000 еднакви реквеста, и понеже нищо не е кеширано, въобще ли за една секунда ще го сгънете. Втори вариант, пращате един реквест и варниш знае, че еднаквите реквести трябва да изчакат. И реално ще пратите един реквест, той ще върне данни и всички останали, които изчакват, едновременно ще върнат към клиентите вече взетите данни първия път. И трети вариант, имате grace mod, който казва, въпреки че е експайрнал кеша, върни старите данни, докато нямам по-нови. Тоест ще продължите да връщате стари данни, но това ще бъде за няколко секунди и вече като имате нови, ще започнете да връщате тях и в същото време няма да натоварите вашите бекенд сървъри. Има WebSocket support. Както може би знаете, да скейлваш WebSocket не е толкова проста работа, не че не може. И има нещо наречено ESI. И тук вече се случва магията. ESI е съкратено от Edge Site Includes.
Тези две картинки изглеждат долу-горе еднакво. Става разлика, че различните стрелкички на първата са между втора и трета кола, на другата са между трета и четвърта. Сърфт е нещото, което сервираме на клиента. При всички случаи клиента не трябва да бъде потърпевш от това, което ние решим да му сервираме, т.е. той трябва да се види винаги цялата страничка форматирана нормално. Т.е. сърфт и на двете картинки е едно и също. Пърджинг и на двете е едно и също. Това е данните, които ще се опитаме да пърджим, т.е. да изтрием от кеша. И вече къде идват разликите? На първата картинка generated и cached са еднакви, както и на втората generated и cached са еднакви. Сега да разгледаме първата. Кеширана е цялата страница в cached, което означава, че правим request, примерно началната страница на сайта, бекенда връща целия HTML, ние казвам целия HTML си кешира. После следващия клиент прави request, връща целия HTML. Обаче, ако има някаква част, която е зависима, да кажем, различна на всеки клиент, да кажем, имаме логин, и трябва да изпишете името на човека там горе някъде. Не може да върнете името на друг човек, нали? Така че, ако цялата ни страница е кеширана по този начин, и кажем, категория X се променя. Това какво означава? Имате някаква категория, примерно детски дрехи, и искате да я променяте детски дрехи и обувки. Което ефективно означава, че променяте категория, така че трябва да изтриете целия кеш, където детски дрехи вече е кеширано. Само че, тъй като цялата страница е кеширана заедно, вие ефективно трябва да изтриете абсолютно целия си кеш. При втория случай вече това е различно. Всеки елемент се кешира по-отделно. Тоест, всяка категория се кешира по-отделно, всяка, в случая книга се кешира по-отделно, всеки автор, всеки продукт, каквото и да имате, се кешира по-отделно. Тоест, имате темплейт, който е съставен от няколко темплейта, които пък може да се съставят от други темплейти, така нататък. Което означава, че ако изтриете категория X, категория детски дрехи, вие ефективно ще изтриете само категория X. Всички останали темплейти, които може да са хиляди, няма да бъдат променени по никакъв начин. И в момента, в който някой реквестне категория X, варнишът ще направи заявка към бекенда само за нея, ще я върне и всички темплейти ще се ребилнат автоматично. Ето това е един друг пример по същата логика. Искаме да реквестнем article.html, без значение дали HTML или друго, при което пращаме реквеста към Varnish. Varnish вижда, че article.html се състои от user.php, които са някакви динамични данни, и article, което е кеширано. И всъщност това, което трябва да направи, е да вземе просто данните за юзера от backend сервера, да ги върне и article вече си е готов така или иначе. Тоест взема само част от информацията от backend сервера. Така, второто ниво на кеш, което ние ползваме, е кеш на ниво заявки към базата данни. Сега нашия сайт изглежда простичък, както предполагам, че повечето сайтове, които виждате, влизате, има там 5-6 неща, но всъщност отзад има много логика. И при нас, въпреки че всичко изглежда просто, целият пейдж и всичко в него се билдва от админ панел. Тоест, вие първо трябва да вземете кой е пейджа, данните за него, какво включва този пейдж, данните за тези неща, които се включват евентуално под данни и всякакви видове, може би от две или повече места, не само от една база. И всъщност definition of insanity, според Wikipedia казано от Einstein, е да правим едно и същото нещо отново и отново и да очакваме различен резултат. И ако се замислите, точно това правим в повечето случаи. Не казваме, дай ми най-новите данни за този лаптоп. След малко друг човек казва, дай ми най-новите данни за този лаптоп. Ама те са същите. Тоест малко е безумно да пускаме пак заявка към базата, дай ми всичко. След това друг ще влезе, аз ще рефрешна, трети ще цъка пак през сайта, пак ще се върне на лаптопа. Няма смисъл да се правят еднакви реквести и да очакваме различен резултат. Нали? Той е твърде очевидно, че резултат ще бъде същия. В контекста на разработката на софтуер, да пускаме една и съща заявка и да очакваме различен резултат, е definition of insanity.
Да, естествено, зависи от заявката. Ако искаме последните хикс записа от някаква таблица, която често пълним, нали, ясно е, че няма да кешираме. Но в генералния случай може да направим кеш от тип key value, т.е. ключа да бъде хеширана заявката, а стойността да бъде енкрипнат резултата от базата данни. Да, естествено, енкрипцията не е задължителна. Ключа не е задължително да я хеширам, но в обща линия идеята е същата. Имаме ключ, уникален, имаме стойност, която е върната от базата данни. И всеки път, когато се опитаме да вземем нещо от базата, трябва преди това да се опитаме да го вземем от кеша. Да кажем, select звездичка from laptops, най-вероятно някой преди това вече го е направил това нещо и то е кеширано, така че можем спокойно да го вземем от кеша, първо да проверим там, ако го няма, тогава да го вземем и да го кешираме. Обаче как се изтрива този query кеш? Първи вариант TTL, както и при върнича. Втори вариант, ако се случи нещо, да кажем все пак апдейтнем този лаптоп, примерно забравили сме, че има българска клавиатура, искаме да я добавим. Апдейтваме description-а, при което трябва да инвалидираме кеша, който е свързан с това. И естествено винаги имаме едно на ум. Не трябва да кешираме абсолютно всичко, защото това прави сайта по-бърз. Нали? Ако беше така, щяхме да се го напишем на HTML само с Notepad, всичко ще да работи. No one size does not fit all. Технически как се прави това? Най-лесният начин е да направите като декоратор кеширането. И след това всички data retrieving заявки да минават през декоратора. Написано с код изглежда по този начин. Да кажем public function all, което ще ни върне всички резултати. Ще кажем кеширай all за 60 секунди и вземи от репозиторито all. И така с въобще ли два реда код си решаваме проблема генерално. Сега, може би част от вас сте очаквали да чуят нещо за Docker, така че не случайно не съм казал нищо. Но генерално погледнато, помислете си още веднъж преди да си мислите за каквато и да е контейнеризация, преди да почнете да действате. Особено ако компанията ви е по-малка, т.е. ако сте от типа на Uber, друг е кейса. Но ако сте по-малка или среден тип компания, може да ви излезе малко по-скъпо и всъщност данните показват, че не е рядко срещано контейнеризацията да ви струва два пъти по-скъпо, отколкото ако си рънвате просто на виртуални машини, които си имате. Ако все пак много държите да рънвате контейнери, бих препоръчал да проверите ръката, която се чете Rocket. Това е малко по-различен тип контейнеризация, разработено от CoreOS и се съпорта всички големи клауд провайдери. А сега, ако отворите, примерно Amazon, там ще пише контейнери-тиренце Docker. Да, съпортваме Docker, много е яко с Docker. Обаче всъщност, ако се зачетете в документацията, ще видите, че не е само Docker, но и други неща. Преди да мислим за контейнери, трябва да си напишем домашното, както казваше моята госпожа, математика и всъщност трябва да видим дали това ще ни реши проблема. Т.е. трябва да знаем какъв е проблема, който искаме да решим. Цената ли е, scalability ли е, testability ли е, каквото и да е, трябва първо да дефинираме проблема, за да можем да проверим след това дали решението работи. И все пак две приказки за това, което ние се опитваме да направим, това към което се стремим в следващите 6 месеца. Ако в момента имаме 20 CPU-та и 18 гигабайта RAM за App групата и за което плащаме $500 на месец, след 6 месеца ще имаме 10 проекта и ако растем по този начин, ще плащаме $2500 на месец, което, както се досещате, е нещо, което бихме желали да си спестим, предполагам всеки. Така че, ако успеем или след като успеем да накараме кубернетите да работят с Rocket, би трябвало за същото натоварване от $2500 цената да падне на $200. Да, това е с много оговорки, но в общи линии същите проекции, същото натоварване, подобни ресурси, имам предвид подобни, защото можем да си спестим малко CPU.
използване на специален тип виртуални машини, които се казват preemptible. В случая говоря за Google Cloud, но предполагам, че всички Cloud провайдери имат. И в общи линии намаляваме цената 10 на пъти за същото натоварване. И ако трябва да запомните нещо от тази лекция, да бъдат тези неща. Първо, за да си оптимизираме нещата, трябва да направим реквеста с shortlist, което означава клиента пита за нещо, веднага му връщаме отговор. Не трябва да кажем, примерно клиента пита за нещо и ние казваме изчакай за малко, сега ще си взема данните, ще ги обработя, ще питам другата система. През това време човека вече се затворя страницата. Освен това, това CPU може да се ползва по по-разумен начин. Тоест, реквестите, които са инициализирани от юзера, трябва да са супер бързи и малки. Това трябва да направим ние, имам преди софтуерните специалисти, защото обикновено заданието идва последния начин. На тази страница покажи всички лаптопи. Това не означава, че ако имаме 1 милион записи, трябва да направим реквест, да селектираме всичко и да го покажем там, защото или ще бъде отчаяващо бавно, или въобще няма да работи, или после ще ни се смеят, защото сме направили някаква глупост. Така че от нас зависи да направим pagination, да направим кеширане, да измислим някакви решения, така че това нещо в края да работи както трябва. В идеалния случай би трябвало това, което се иска от юзера, да може да бъде селектнато по ключ, уникален ключ и да бъде върнато веднага. Да използваме опашки като цяло бекграунд задачи за всички некритични операции. Некритично за програмисти, за project manager и за бизнес различни неща, така че пак ние трябва да убедим бизнес хората какво е критично и какво не. Давам пример. Човек, като се регистрира, трябва да му прати имейл да си потвърди профила. И задачите дефинираме по този начин. След като човек се регистрира, веднага му пращаме имейл да си потвърди профила. Е това веднага може да изчака 5 секунди, да върнем отговор на клиента, след това да пратим имейла. Не е казано супер веднага в рамките на милисекунди да се свърши. Всякакви видове notification, всякакви видове синхронизации, всякакви видове реквести към външни системи може да изчака. Може да се прави от кромове, може да се прави от някакви бекграунд задачи. Всичко, което не е супер важно за клиента да види веднага, може да изчака. И да кешираме това, което може да се кешира. Както има такава приказка да автоматизираме това, което може да се автоматизира, също важи и за кеширането. HTTP респонси, респонси от базата, да ползваме пулинг или да преизползваме конекции към базата и CDN-и. И в наш случай това смъкна заявките към базата с над 90%. Това е QR-кода за лекцията, което означава, че ако гласувате за лекцията, т.е. може да им дадете обратна връзка, какво да подобря следващия път, като ще излизам така да говоря пред хора и ще оценя всяка обратна връзка от вас. Благодаря ви и мисля, че има време за въпроси. Благодарим. Имаме време за въпроси. Ако някой желае, може на двата микрофона. Да, имаме въпрос, че там. Мерси много за презентацията. Моя въпрос е, тествали ли сте нещо друго, освен Varnish? Например, на Nginx кешовете или някой cloud, някой CDN като Cloudflare, ценово как се отнасят нещата и така. Мерси за въпроса. Тествали сме с Nginx. Резултатът е почти същия. В общи линии в Nginx може да правиш същото. Примерно AC template мисля, че не можеш да правиш по този начин. Тоест, фрагментиран контент не можеш да вземеш. Тествали сме Varnish по друг начин. Да кажем, имаме машини с Varnish и машини с апа. Тъй като Varnish е доста кораво животно и в общи линии можеш с едно CPU преспокойно да хендълнеш 5000 реквеста едновременно. Тоест, малко ще ти е трудно да го измъчиш.
Но това, което беше станало е, примерно, тъй като му казваш групата от App Machine A, даваш load balancer, IP-то на load balancer, където са App Machine-ите, защото тя отскейлват смената IP-тата. И в един момент, да кажем, някаква машина се натоварва повече и health check-а удра тая машина. И варнишът решава, че цялата група е умряла и не приема реквести. При което, въпреки че всички останали са живи, те си аутоскейлват, тая ще се спре, ако има нещо, за варнишът в следващите, да кажем, една-две минути всичко е даун. Cloudflare не сме тествали. Можеш на някой клауд провайдър и още на ниво load balancer да кажеш кеширай ми това и това. Въобще ли нямаш такова ниво на гъвкавост, което би могъл да имаш с Varnish. Например, с Varnish можеш да кажеш всички начални страници без значение от URI параметрите да отиват просто към на кеша, който е за начална страница. Да кажем, UTM искаш да ползваш, окей, те не са за бекенда, може би. Нали, в някои случаи са, в някои случаи не са. Ако не те интересуват тези неща, просто може да ги стриеш и всичко да ти хитва кеш. А ценово ресърчвал ли си от гледна точка на, защото това ти е най-хитвания, най-хитваната част от апликейшена, ако правиш CDN кеширане, дали ще се оскъпи много или идеята е, че CDN-ите доста добре предпазват от DDoS, а не съм много сигурен варниша дали ще успее с по-хубав крафт на реквест да постигне същия резултат. Значи CDN-и ползваме, за да си качваме там статичния контент. По друг начин не сме ресърчвали и не сме ги ползвали. Ако това имаш предвид, варниш е както си го конфигурираш. Ако си го конфигурираш да хитва, ще хитва. Благодаря. Други въпроси имаме ли? Добре, ами тогава още веднъж аплодисменти. Мерси.